Винаги съм била заобиколена от изкуство. Баща ми е художник. На баща ми войчовците са били художници. И просто няма как да избягаш от кармата си, нали, ако може така да се нарече. Още като малка у нас непрекъснато идваха и художници, аз съм била и заобиколена от това нещо, тъй че няма как, ако го носиш в себе си, да не се случат нещата. И вече в течение на времето се поражда все повече нужда от това да правиш изкуство, нали? Да можеш това нещо да го претвориш в твоето изкуство. Тъй, че няма нищо случайно в този свят. И вече като станах 6-ти клас или 7-ми, баща ми каза: моето момиче, ти имаш талант, не мога да те оставя. И другите деца играеха на народна, ходиха на кино, аз рисувах грънци, хляб, лук и ревях. Нали? Едно е да си рисуваш каквото си искаш, съвсем различно е да рисуваш хляб, светлосенки, грънци, кубове, топчета. И тогава тая мисъл ми остана в главата, нали, на баща ми. Вика: моето момиче, по-добре сега да плачеш, отколкото, нали, като станеш на 18 години и си изпуснала това чувство и рисуването, защото вика: имаш талант, не мога да остава. И така, просто с амбиция, денонощно рисуване, кандидатствах в Сливен, защото тук местата бяха заети по това време. И така, после се прехвърлих в приложни изкуства в София. Завършила съм текстил в приложни изкуства и художествена академия, пак текстил. Защото първо е пластично изкуство, което е много свързано с живописта. Баща ми по принцип е плакат, нали, графичен дизайн. Сестра ми впоследствие тя завърши графичен дизайн. Докато аз имам може би по-цветно чувство. Плаката изисква да кажеш нещо, но да го кажеш с по-малко думи и да е точно в десятката. Докато в другото има цветност, пластичност, свобода на материала, което, нали, не е да рисуваш, ами можеш и да тъчеш, можеш да направиш и пластика, можеш да направиш и щампа, нали, пак посредством живописни и графични техники, само че вече с други техники и други технологии. Преди много години, не знам кои години е било, направих една изложба в Гръцка банка, което беше зад ЦУМ, тогава беше, нали, Пиреус. След това, пак по стечение на обстоятелствата, 95-та, заедно с българите агенцията в чужбина, ми предложиха да направя изложба в Хелзинки. И де-факто 95-та година направих изложба в Хелзинки само с икони. Имах честа да бъда, нали, освен с тези българите, които са агенцията в чужбина, и с един страхотен автор, Стефан Марков. Страхотен график, Бог да го прости. Та имах честа и с него да бъда и в Хелзинки, въобще и да контактувам. Правих изложба в единствения православен храм, който е, защото по принцип, нали, те са католици, Успение Богородично, доста красив. Разбира се, българското посолство и културната ше тогава ми помогнаха, както, разбира се, и Петър Константинов, Бог да го прости, нали, Мати България. Ми бяха тогава спонсора, нали, дойде да види какво правя. И бяха българи, чужденци, всякакви, много добре ме приеха, защото по принцип те са свикнали на руския тип икони, докато нашите икони са много по-цветни, много по-пишни. И ми предложиха оттам да направя изложба в Ленинград. Но тогава такова беше времето, че много трудно организирах цялото нещо. Тогава, нали, нямаше телефони, беше с факсове, с много тичане. Нали, аз трябваше да изнеса едва ли не, да направя изложба, да мина през комисия, да ми бият печат, че не е национална собственост, да мина граница с един куфър с 40 кг икони. И още от тук натам беше безумно трудно. И просто казах: не, нали.
И така, но всяко нещо с времето си, нали? Сега изглежда смешно, но тогава едва ли не съм се борила с вятърни мелници по това време. Нали, направих изложба, защото се появи една митчер, която каза, ама моля ти се, нали, отваряй, ще броим, а всичко е пакетирано, направено, защото аз имах и дърворезби с метален обков, въобще много. И каза, нали, знаеш, че като правиш изложба, не можеш да я върнеш обратно. Казах, добре, целият самолет нас ни чакаше. Нали, аз и още 3 българи, които бяхме. И така, просто всичко беше някакъв едва ли не мал шанс, аз ще излета ли или няма да излета. И много години наред ми правих икони. Имах явно тая нужда или потребност да го правя това нещо и то не толкова колкото да бъде чисто копие, колкото да извадиш душата, защото това е предназначението на иконата. Нали, да отидеш пред нея да се помолиш, нали, независимо дали е за хубаво или нали, имаш някаква болка, нещо да изплачеш, трябва да има душа. Това е предназначението на иконата и така много години. Значи канона се спазва определено. Но, защото има някои икони, зависи кой век са, зависи колко са пишни или колко са богати, нали, както има наивитети, които нали, за обикновения граждани са смешни, едва ли не казват това и аз мога да го нарисувам. Има други, които са възрожденски, са по-пишни, с повече орнаменти, с синьоли, с злато. Най-важното на иконата е веднъж да бъде нарисувана и не толкова колкото да има очи, драпери и така нататък. Нали? Не правим масово производство, а до толкова доколкото веднъж да бъде много пипната, много чиста, да ги има всичките тези вальори, орнаменти, но най-важното на иконата това е лицето или по-скоро очите, защото очите е душата. А за да пристъпиш към една молитва, ти трябва да те предразположи този образ, че ти да можеш да се помолиш. Когато изискваш нещо от себе си, нещата почват да се получават, макар че съм неспокойна личност и винаги търся това, което, нали, разбира се, ти се катериш по стълбичката нагоре като възможности, изисквания към себе си и към това, което правиш, но най-вече към това, което е предназначението. Дали ще бъде живопис, дали ще бъде икона. И тогава една жена каза, бе, ли чакай, ще ти кажа дали твоите икони имат енергия, дали имат положителна енергия. Което, нали, тогава ми беше смешно, нали, не бях чела много книги, нямах тази информация, нали, положителна, отрицателна енергия. И тя каза, добре, остави си иконата на стената, нали, както е, затвори си очите, нали, тя застана пред иконата, затвори си очите, сложи си ръцете, нали, до тялото и усеща придърпане. Казва, Дара ли, много си силна, нали, много силна положителна енергия влагаш. Казвам, аз без да искам, нали, просто това съм аз, нали, не можеш да избягаш от себе си. Още като студентка много работих, участвах, нали, тогава в общи изложби, зареждах галерии и много печелих. И тогава, когато настъпи поредната криза, когато парите скачаха нагоре всеки ден, нали, с хиляди, не се купуваше толкова изкуство. Нали, народа нямаше парите и потребността от изкуство. И постъпих в 30-то, бившото Людмила Живкова или сега брати Миладинови. Общо взето като една форма, веднъж като работа, втори път като оцеляване. Защото точно тогава се разведох с малко дете и имах нуждата от работа. Всеки клас, който влезе, те са, нали, по няколко класа, общо взето се чувства като на изпит. Защото примерно 26 лица са втренчени в тебе, всяко е със своя темперамент, чувствителност, така, нали, докато пипат почвата, нали, какъв си като човек. Разбира се, че е страшничко, но всичко с течение на времето, а самите теми подсказваха как мога да действам. Дали ще правим портрет, пейзаж, натюрморт, или ще правим някакви абстрактни работи, начина на изразяване, начина на
материалите. И оттам нататък вече имам достатъчно богато въображение, нали, за да мога от това, което те са драснали, да ми развинти фантазията, да минем примерно в друга тема или друга техника или нещо, което на тях трябва да им е интересно. Нали. Пак си спазваш някаква програма, но доста надскачах програмата, в смисъл като информация и като това какво могат да направят от дадения материал или създадената техника. Да ги провокираш, нали, така че да им бъде интересно. Ти трябва да им запазиш вниманието. Нали, не да почнат се шушкат, се замерват, се пощипват, а да могат да научат нещо и да изпитват кеф от това нещо и един вид радост, нали, под формата хем на игра, хем на учене, да могат да го възприемат това нещо и да дадат най-доброто от себе си. И открих, че това нещо ми доставя удоволствие и ме зарежда, защото има какво да дам на младите хора, да ги направя малко по-добри, малко по-интелигентни, малко по-духовни, нали, въобще не с амбицията да ги правя художници, но да извлека от тях най-доброто и да мога да им покажа някакви умения, дори дет се казва да си направят някакъв подарък за някой с собствени сили, с собствената си чувствителност и духовност, но да бъде нещо лично и да бъде нещо тяхно. Нали? Дори и това. Нали, разбира се, един поглед към света, художници, изкуство, какво се случва, да не бъдат, грубо казано, конскапаци, но нещо да им остане като интелигентни хора. Дори ги провокирах да работят с различни материали или дори както имаше тогава игри, нали, познай еди кой си от тия трима художници, нали, поне да знаят, нали, примерно кой е импресионист. Изброят и някой, от които, примерно, единия е, пък всичките останали не са. Нали, от тази гледна точка, нали, само и само да мога да ги заплена, нещо да им остава, като култура, като начин на мислене. И смятам, че съм успяла. В смисъл, аз им дадох много, те ми дадоха много. И след като вече след години, като 20 малко пораснали, идваха при мене, нали, вече бяхме на тия отдавна. Рали ти си ни дава нещо. Казвам, това е най-голямото удовлетворение, нали, че нещо съм оставила. Може да е малка нишка, нали, малко зранце, но нещо съм оставила в тях, дори като поглед към света. Дето има една много хубава приказка на Конфуций, която ми е много любима. Нали, по-добре да запалиш и най-малката свещичка, най-малката светлинка, отколкото да се оплакаш от всеобщия мрак. Тъй, че смятам, че поне с това си начинание, нали, открих, че ми това дар слово, мога да ги провокирам, да развихра най-доброто от тях като емоция, като възможност, защото от всяко дърво свирка не става, но поне малко от малко. 2006-та приключих в училището, в смисъл нямаше пълен норматив и аз реших, нали, че трябва да правя нещо друго, нали, време. След 11 години работа с деца, нали, като през цялото време не съм спирала, нали, да работя, защото художникът е вътре в мене, нали, аз имам потребността и от едното, нали, да работя с децата и от другото, нали, да бъдеш себе си. И дето, нали, няма нищо случайно, съвсем близо до нас, на 10 минути от нас, има едно основно училище. Сестра ми живее до него. Винаги съм казала, много ми се иска, нали, работата ми е да работя някъде наблизо, нали, не да пътувам, както бях и в бизнес парка или Цариградско, а да е някъде наблизо. И пак по стечение на обстоятелствата една приятелка каза, ела да заместваш. Добре. Дето и сестра ми е казала, вика, сестра, че ти си роден даскал. Нали, децата те обожават, има какво да им дадеш, нали. Това е твоето амплоа. И така, 6 месеца работих. След това ми предложиха, нали, да си направя частна школа в същото училище. И така вече 3 години се занимавам с хлапета, които много ми дават, аз много им давам, провокирам ги и виждам резултати, независимо, че са много малки. Те са 6, 7, 8, 9 годишни. Нали, да извадиш най-доброто от тях, което 5 и 6 пак зависи от децата и зависи от преподавателя. Не могат да направят това, което могат да направят малките, като начин на изразяване и похвати въобще. Най-вече душевност.
А най-важното в изкуството е не толкова как правиш нещото, с какви материали и техники, а провокацията към мислене, към начин на изразяване. Дали ще има символика, дали ще има някаква разказвателност, да могат да разсъждават на глас. Рисуването то е и терапия, нали? То е и потребност, нали? То е начин на изразяване, начин на мислене. Като вляза в ателието, не мога без музика. Задължително съм на... Дали ще е на Jazz FM, дали примерно ще си пускам дискове. Това е нещото, това е фона, което ме провокира да се извиса над нещата. Имам някакви идеи в главата си, те просто се случват от само себе си. Нали? Едва ли не джаза или музиката са нещото, което ме кара да правя стъпка след стъпка върху моите неща. Разбира се, на базата на моята душевност или моите потребности или нещо, което е скрито, пък искам зрителя да го види. Нали, макар и подсъзнателно. Художника не може да избяга от себе си. В смисъл не може да излъже. Нали? Той е сам гол на платното. Нали? Който го вижда и го усеща, окей, защото за всеки влак си има пътници, но хората са различни и всеки усеща нещата по различен начин. Да, това съм аз. Стига да можеш да се гмурнеш в тази картина, да влезеш зад фасадата, да се вмъкнеш в това таинство или в тази приказка, така че да можеш да стигнеш до душата ми. Тъй, че едни ги докосвам много, други ги докосвам малко, трети викат супер, нали, много ефектна, нали, като боички, цветничка, има си фактурки и така нататък. Тъй, че пак въпрос на усещане. Ако можеш да докоснеш поне една група хора или поне един човек, значи е имало какво да кажеш, имало какво да изразиш и те са го усетили, са го почувствали, което е таинството. Нали, да могат да се докосна от тебе какво си искал да кажеш. А по принцип, моите картини, поне аз съм много романтична натура и съм риба и не мога да избягам нито от любовта, нито от романтиката, нито от таинството или морския свят, или космоса, или луната, или стълбите, които върват към небето. Нали, нещо, което е мистично, но един вид бягство от реалността, което те прави жив, което те прави твоето аз. Нали, ти се чувстваш добре в собствената си кожа. Нали, абстрахираш се, че това нещо след това ще отиде в галерия или ще направиш изложба, но това си ти. В смисъл не го правя, нали, сега ще направим 20, защото трябва да ги направим, а мога да го правя 2 седмици, мога да го правя 1 месец, но трябва това нещо да съм аз и да му извада най-доброто, което мога да извада от това нещо. Когато гледаш една картина, тя трябва нещо да ти говори, едва ли не да се вмъкнеш като едно вълшебство, в една приказка. И всеки път да откриваш дали ще е пътека, дали ще е диря, дали ще е примерно светулка или летящи ябълки или макове. Маковете е женското начало. Нали, в последствие, след като се срещаш с много хора в живота си, нали, пак казвам, няма нищо случайно, хора, ситуации, събития, които стават някаква диря в тебе, нещо научаваш от тях като информация, като полезно. Не знаех защо толкова обичам маковете. Маковете е било женското начало, защото аз обожавам макове. След като, нали, една година бях на рафтинг, нали, исках и това чувство да преживея като емоция и беше една огромна ливада около струма с макове и казах, не, това нещо, нали, това таинство, тия огнени червени макове, трябва да ги претворя в живопис и после започнаха да присъстват. Ами много е тънка линията на това да завършиш нещо. Затова, примерно, рисувам нещо, оставям го и ако не му намеря кусур, в смисъл, че тук не ми харесва, тук мога да пипна още малко, или това мога да потопя, това мога да извада, не е това, което искам. Значи всичкото е въпрос на
емоционално или по-скоро психическо, психологическо търсене в какъв душевен комфорт или етап си. Нали, тогава, когато си по-спокоен или по-небрежен, но тогава, когато си много строг към себе си, ти откриваш, че можеш на това да сложиш и това или изцяло да я преработиш, нали, макар че някой казва, нали, не е хубаво да си преработиш работи, но ти вече си на друго ниво като емоции, като изисквания към себе си, към изисквания към това какво правиш, дали ще бъдат, примерно, по-спокойни маските или по-други. Виж ги нещата по друг, но всичкото това е надграждане. Значи, за да стигнеш до дадения етап, ти трябва да си минал през много етапи, за да можеш да филтрираш и да избистриш нещата до толкова, доколкото да бъдат хем да бъдат тебе, хем да бъдат естетски, хем да бъдат направени. Ами това пак беше една провокация. Имах зебло. Много зебло. Зет ми беше подарил зебло и аз реших, че това нещо мога да го направя пластично и пак да бъде живопис. И пак да има текстилно, да има фактура някаква, която дори посредством тази фактура да бъде по-различно, по-мистично, не бих казала, но примерно чуж материал, който ти дава някакъв релеф и обем, който може да ти подхрани нещата. Не само с фактури, ефекти, шпакли, ами да е нещо различно, което да ти подхрани. И да бъде пак ти. Не мога да се затворя в ателието и да казвам, сега ще рисувам. Не, без музика не мога, на тишина не мога. Задължително трябва да има джаз, за да мога да се потопя в моя си свят, в моя си космос. Ти не пресъздаваш движението на музика, ти пресъздаваш таинството, което ти носи емоциите, за да правиш нещо или да твориш, или да рисуваш. Тя те провокира, ти не усещаш, ти усещаш движение, вибрация, но усещаш гъдела, изпълването на музиката, която подсъзнателно те кара и те провокира към други неща. Тъй, че ти щеш, не щеш я улавяш и тя присъства по един или по друг начин, задължително присъства в изкуството. Поне на мен така ми действа. Темата за влюбените може би е едно мое подсъзнателно търсене на любовта, на хармонията, на таинството, на мъж-жена, на докосването. Любима тема. Не винаги, но в повечето случаи, нали, присъства дали ще е сама жена или ще има полет, нали, двама влюбени, които летат над макове, нали. Винаги ще има нещо, ще има това вълшебство. Говориме като привличане, като отношение, като докосване, като начин на себеотдаване, като любов. А любовта и тя е една от движещите сили за света.